И здравейте, приятели! Днес ще пробваме хак Копакабана. Ето го и Костадин. Хай! И днес искам набързо да се снимам как го пробвам. Имаше лава бер шоколадите, но имаш всичко на лава бер, ама не и напитките. Има сега на един. Добре. Ето как изглежда. И нека да го отварим. Мириш на нещо, ама не знам на какво. Какво се направи? Това е с манго, драганов. Манго и драконов. Да. На мен ми мириш на сок. И червен морков. Да, нямам там. Добре, не. 3, 2, 1. Другата напитка беше отвъд. Горе-долу ми харесва. Не знам за тебе, брат, но горе-долу ми харесва. Другото ще е друга вкус. Има се вкусна на йогурт, който някой се изпикал върху него. Да, хора, аз ще си купя. За щастие, с който ще си купя една бодка. Вода е там. И да, можете да гледате онова видео, което го качихме преди малко. И да, чао!